Финализирайки проект срещу наркотиците, регионалната здравна инспекция в Смолян изготви стратегия за превенция за употреба на психоактивни вещества и зависимостите към тях сред младите хора в Смолянска област. Главната цел на стратегията е намаляване на тютюнопушенето и консумацията на алкохол сред децата и младите хора, намаляване на експериментирането и употребата на наркотици. Стратегията за превенция на употреба на психоактивни вещества и зависимостта към тях сред младите хора в Смолянска област, изготвена от регионалната здравна инспекция в Смолян, бе крайният резултат на проекта на инспекцията, финансиран от финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство и Норвежкия финансов механизъм. В продължение на една година работна група от специалисти в различни институции в Смолян, отговарящи за деца и младежи, под ръководството на здравната инспекция обменяха опит и добри практики за ефективна превенция на употребата на наркотици. Проучен бе и опитът на Исландия, която преди 15 години имала подобно на нашите проблеми. Всеки четвърти ученик пушел цигари ежедневно. 17% от средношколците пробвали хашиш и други наркотици. Сега тези цифри са намалели от 3 до 5 пъти. Правителството на Исландия взело успешни мерки. Родителите поели първостепенната роля за опазване на децата. Повече за опита на Исландия след посещение там на част от работната група разказва доктор Мими Кобатева, директор на здравната инспекция в Смолян. В Исландия изключително много държат на свободното време на младите хора и контролират го и го организират и създават възможности то да бъде уплътнено по най-добрия начин. Ето, първо място ви казвам, че им дават възможност да работят. На второ място изключително много и разнообразни форми за спорт, за всякакъв друг вид по интерес и дейности. И тяхната задача е не да ги назидават и да ги карат на сила да правят нещо в свободното си време, а да могат да им създадат интерес и по собствено желание те да бъдат включени в тези дейности. Мисля, че от тук може да се получи, и така не с лошите и негативни подходи, а да използваме позитивните, като създаваме атрактивни неща, към които младите хора да насочат вниманието си. Всички там работят много за благополучието на децата. И те самите с гордост се определят като родители за пример. Те в миналото също не са били толкова ангажирани с възпитанието и отглеждането на децата, т.е. не са били така добри родители, както са днес. Но в периода от 1998 година до днес работата с родителите, която е инициирана от самите родители и поета и от държавата, е довела до сериозни резултати по отношение промяна на отношението на родителите към децата. И в резултат на всичко това, тяхното отношение на самите родители, на институциите, на политиците, на общините, изключително много на общините, на всички тези нива, е направило така, че в периода за 15 години, от 1998 година, когато е изградена стратегията за борба с наркотиците в Исландия, до 2013 година някъде, така ако правим сметка, в пъти да намалее употребата на тези психоактивни вещества. В пъти. Всички, с които се срещнахме, говориха на един език, с едни термини, в една посока. Как да ви кажа, толкова е приятно да ги слушаш и това показва, че те наистина всички заедно работят за една кауза. Всички са се прицелили към една цел. И за това имат и резултати. В резултат на това, че са осъзнали риска, пред който са изправени, специално техните деца, те са се взели в ръце. И инициативата е тръгнала да се работи в посока промяна на ситуацията от родителите. Самите родители са били тези, които са инициирали неправителствена организация, търсили са подкрепата вече на институциите, започнали са непрекъснато да разширяват своето влияние, своята дейност, така че да се стигне до едно наистина общо дело в посока на намаляване употребата на психоактивните вещества.
Когато човек види едно вече добре изградено нещо, всички се радваме. Всички, нали, цъкаме, оценяме го. Но пътя, който се извървява, никак не е лек. И всъщност склонни сме да вярваме, че можем да го направим и ние. Но, за да стане, трябва много работа. Наистина много работа. И тая работа трябва да тръгне от нас, всички, които сме заинтересовани. И трябва да започне с това да говорим, да обясняваме, да накараме хората да се убедят, че има проблем, че трябва да се променят нещата. И когато всички са убедени, от политици до самите деца, тогава пак с труд трябва да предприемем съответните мерки и действия, за да почнат наистина да се променят. Трябва да работим така, че да променим цялостно средата, в която растат младите хора, защото тя е тази, която ги формира. А основните фактори в тази среда са, както ние тук ги бяхме разпределили, на първо място родителите и семейството, на второ място училището, самите връстници, свободното време, емоционалното благополучие на самите деца. Ако ние направим всички тези сфери активни, оздравени, те ще повлияят младите хора в посоката, в която искаме и ще се стигне до промяна в тяхното поведение. Всъщност целта ни е да променим поведението на децата към здравословно поведение, най-общо казано. Много е важно отношението между родителите и децата, много е важен социалния капитал. Нещо, което ние сега чухме, че там е от много важно значение, защото е добре развит социалния капитал. Това означава доколко в една общност се подкрепят хората. И те са стигнали на ниво квартал, махала, с много добра подкрепа и там, където има добре развит такъв капитал, нещата се случват много по-лесно, живее се по-щастливо и по-добре. Стратегията на здравната инспекция срещу наркотиците, наречена Решение за Смолян, касае всички институции, работещи с деца и младежи, създаване на областен съвет под ръководството на областния управител, привличане на местните медии като партньори, системно проучване за пушене на цигари и употреба на наркотици и своевременно обявяване на резултатите, увеличаване капацитетът на специалистите в областта на превенция на употреба на психоактивни вещества сред децата и младежите в Смолянска област.